Кодък ли? Какво Ама има пак ти? може да се снима. Този снимката няма проблем. Може и, не знам, тя беше снимала в събота и вече вечерта, като приключих взимах, тя иска ми ги е пратила по мейла, а утре ще я покажа в къщата на дядо. Да. Аз ти изпратих на имейла 4 снимки на времето ли? Кога? Днес. Че кога днес аз? Вече по-късно. По-късно, защото нямаше ги докато аз. Може да се случи и така, че в края на нашето събиране аз и за професор. Сега като мина. Айде, манекенче. Дали си фото модел, бабо? Стига с тези дъвчащи бомбони, бе, тате. Стига с тези Косата е за дете. дъвчащи бомбони, разбираш? Там при него друго няма, само дъвчащи бомбони. Стига за тази пилидна е на 30 години, остави я. Мони баща ти се прави на по-млад, от който той тая пелена, Мони, ако искаш да знаеш, на 32. Да, баба. На 32 вече. Да. Няма 32 още. Още малко. Баща ти се прави на по-млад, почна да се крие годините. Да, Мони. Баба ти говори време кипели, не слушай. Слушай баща ти. Слушай, баба, чакай, слушай, баба ще е спасението от лошите родители. Да, бе, да. Да, като иска да те тормозят, баба ще те спасява. Казва се възпитание, не тормоз. Стига хапи. Виж го, виж го това. И защото ще бъде много добра компания. Тя горе-долу много добре, вярно. Освен това съм късметлийка, така че който ми избере, най-вероятно ще бъде част от печелившия дует. Смятам да ви почетя с една песен, която не мога да изпълнявам добре, но като сметка на това много харесвам. Браво. Браво, не можеш наистина да изпълняваш. Ти си малък регулировчик. Стига с тази карта. Не може да стоям с тази карта. Браво! Гледай го как се завърти това нашия син. Гледай го колко. Муци. Виж какво става. Какво правим? Завърти се цели тръгва на някак. Има тук, баба, я виж тук какво е. Мони, я виж тук какво е. Кой има там? Кой има там на Йорданчето? Аеробик. Дядо, не, Сашка е донесла един масажор на дядо. Той е такъв електрически. Почва в контакта, той почва да вибрира и е супер. Защото е с 4 на крайника, знаеш колко можем да се разтриеме така и трябва да видя и аз да си купа такова или да купа един. То не е инфрачервено? Има инфрачервено, има и без светлина. Обаче аз се разтрих днеска тук и знаеш как ме облегчи? Тук бях цялата схваната без нощи ме разтрива, ама то масажора по-хубаво. с много масажи явно ръчни, пък този масажор. Виж това как се завъртя сам. Това е чудесния.